Ще играем на Resident Evil 6. Да. И сега почваме. Много е лесна. Мисля, че ви не можете да играете. Защото май не сте играли до сега. И трябва да освободя памет, защото 6 минути ще бъде това видео. 6 минути. Да, Леон, Хелена, бър патапин, ме кажа спати, кедопин. Вот мы и в центре Земли. Ще дай на единично, защото е по-лесно. И защо съм... Май тази игра я знаете от Хареламби Добрин, обаче е Resident Evil 4 игра. Кой аз Хареламба Добрева? Хайде, Леон, бързо. Тия пищялки, дето ще ги има тук, ги мразя най-много хора. Ето и видео ще го пусна в YouTube и TikTok. Леон ще ги би, докато аз... Обещай. Симонс заплатит за все. Вижте Хелена как... Успокойся, пока не отомщу за Дева. Не! Пищялките! Пищялко! Ще го бия, Леоне. Ти давай с пищялката. Нищо снимам клип за YouTube и TikTok. Само не се показвай. Защото не трябва да ми показвам. Да, ти скочена. Тук една пищялка ма ослепи. Тъп стол, че да се убия. Хора, само да кажа, че този компютър е чича ми и той ми даде да играя. Много е яка играта. Айде ба, Леоне, 100 часа да чакам. Нямам оръжие. Сигналната си игра, че... То спадна и се самоуби. Убих пищялка. Хора, ако знаете за какво е тия златните пешки и за какво са самите пешки, моля, кажете ми, пишете ми в коментарите за какво са. Не падай. Не падай. Добре. Аз трябва да отида там, където бях. Сериозно ли? Айде, полетял. Айде, ба, Леоне, 100 часа да чакам, когато ще играем на двойно. Не си чак толкова забавен. Балерина капучино, капучино асасино. Балерина капучино, капучино асасино. Балерина капучино. Балерина капучино. Пак ли пищялка?
Да, стоеше на едно място. Хора, кажете ми какво представляват тия пешки, дето сега взех и обикновените тия малки черни пешки. И хора, добре, бързо да спася Халина. И хора, това беше от днешния видео. Клипът ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да цъкнете камбанката, да харесате видеоклипа и разбира се да коментирате. А в TikTok не забравяйте да ме последвате, да харесате и разбира се да коментирате. Това беше от мен. Адиос!